Здравейте, намираме се на околовръстното и ще ви представя радарния пистолет Bushnell, който е пристигнал от Америка. Тук ограничението 80. И сега ще направим един бърз тест колко се движат другите участници в движението. Значи ето това представлява пистолетът. Когато натиснем спусъка, да измериме на някой скоростта, на нашия радар детектор вижте какво става. Намираме се на околовръстното, ограничението 80. Започваме да стреляме идващия трафик. На дисплея виждате измерената скорост на колите срещу нас. Когато няма кола срещу нас, показва скоростта на тези, които се отдалечават от другото платно. Пистолетът работи на K-band. Тестване с GPS и разликата е плюс-минус 1 км, така че може да му имаме пълно доверие. С това видео ви показах как работи радарния пистолет Bushnell, как отчита измерената скорост. Също така може да се използва за тестове за чувствителност на радар детектори на K-band. Общо взето интересна играчка.